4 януари 2020, най-югоизточната точка на остров Капри. След дъжд, не е студено, но има малко мъгла и изпарения. Важно е. И вижте какво се вижда от тук. Доста е съм на високо. Може би 300 метра. Ето го морето. И ето ги фаралионите. Тук са двама. Един за друг.